Свети Кирил философ написа нашето азбуки. То ни равни с другите европейски народи и отвори един друг път за развитието на българската нация. Историческата истина е, че именно нашите предци са дали своето гостоприемство на учениците на светите братя и това им прави чест. Те са създали условията, за да има книжнина, преводна литература, да има школи и ученици, които са разпространили семето на знанието не само по българската духовна територия. В този ден съзнаваме колко сме силни със своята древна и богата култура, която събира възхищението на всички европейски народи. И съм убедена,